Вечно зелената елха на площада пред община Стара Загора засия тази вечер в красива коледна премяна. 12-метровото дърво, украсено с хиляди светлинки и разноцветни играчки, озари лицата на най-малките, дошли да видят тържественото запалване. Специален гост беше дядо Коледа, който пожела на всички пълни с топлина и уют коледни празници. За усмивките на присъстващите допринесе празничния концерт на детско-юношеска студия за опера и балет при Държавна опера Стара Загора. Това беше първото събитие, даващо начало на богата програма за зимните празници в града на Лепите, която ще завърши с новогодишно веселие с оркестъра в Лигите, минути преди началото на новата 2023 година. С запалването на светлините на елхата, светна и всяка друга коледна украса в Стара Загора.